Следващите 3 минути ще ти покажа как да подготвиш корицата си така, че да не я връщаме за редакции. Програмата, с която ние работим, е Photoshop и създаваме нов файл. Спецификациите за новия файл трябва да бъдат в милиметри, както виждате. Даваме му име твърда корица за размер 20 на 20. Размерите за ширина са 470 мм, за височина 254, резолюцията е 300 пиксела на инч и каналите, цветните, трябва да бъдат RGB и sRGB. Така, започваме като първо отбелязвам средата и после оставям по 25 мм от всяка страна за подгъване на корицата. Тоест, това няма да се вижда директно отпред, но трябва да има съдържание или някакъв цвят, да не остава бяло. Така, след което следва ширината на гръбчето. Тя се определя според броя на файлове, броя разгъви на албума, но ширина от 15 мм е добре. Слагаме по средата и отбелязваме. Обикновено, ако файловете са около 10, ширината е 1 см на гръбчето, но това зависи според броя разгъви. Това поле, което показвам в момента, то е което се подгъва. Не трябва да остава бяло, трябва да има някакво съдържание, но то не се вижда директно на корицата отвън. Така, ето нагледно. Отдясно е предната корица, отляво е задната корица. Или предната корица е корица номер 1, задната корица е корица номер 4. По средата е гръбчето. И това е нашата корица. След което я запазваме и запазваме копие в JPEG формат. Това е формата, който трябва да ни изпратите с запазения Color профил.